И да, какво са хора, здравейте и добре, ще е новото видео, което ще бъде играта Brawl Stars. И в момента съм между другото страшно доволен, защото успях да си мина Championship Challenge и също така. Виждате, в момента не снимам с телефона, се снимам с новата ми веб камера, която си купих благодарение членовете на канала. И да, хора, виждате, гледам да вдигам качеството колкото се може повече. Така, сега нека да започваме с самото видео. Имаме една фри кутийка в шопа, отваряме, падаме само точки за справа. Може да пращате лайка, да се абонирате с камбанка, защото виждате, между другото имаме 3 мегабокс и 1 бигбокс, които ще ги отворим сега. Значи, пращайте лайка, абонирайте с камбанка, аз слагам ето и този шлем или викингска каска да ми дава късмет, така че всяко ми се падне сърч, ще е просто брутална. Имаме един айтем, който отново е за справят. Знам, че изглежда нелепо с тази каска, обаче как ти да е. Отваряме тук мегабокса. Пак един айтем, окей, няма нищо. Добре, ако ли не друго, апдейтваме Спраут, което е много найс. И между другото скоро пак ще почне да ми се падат само единствено монетки. Отново Спраут. Добре, даже нямаме гаджет или Стар Пауър, което е малко тъпо. Сега видим от последният мегабокс. Добре, светка нещо. Да, да е сърч това. А! Всъщност падна ми се на нита Стар Пауър, обаче при светка отново нещо, така че шанс да ми се падне сърч е в това нещо, което пресветка в момента. Нека да видим. Не. Добре, поне... сега ще си махнем каска. Поне ми се падна един Star Power, един гаджет, който... между другото, това е новия гаджет на Кроу, който се лъжа DAP. Точно така. Окей, добре. Може да го пробваме на края на видеото. Така, къде ми е Кроу? Кроу. Да, аз другия гаджет му го нямам. Добре, супер. Очаквай да ми се падне сърч, обаче ще почакам. Между другото, ако се чуете защо не съм направил бокс опенинг, погледнете колко ти имам, които си ги пазя за някой по-следващ апдейт, в който ще добавят нов бролер в играта. Отделно виждате изпълняващи тук мисиите, които имам в фри паса. Също така има 52 кутийки от стария сезон, така че има страшно много кутийки и може би когато излезе новия бролер, не сърч, ами по-новия бролер, който... между другото има някакви спекулации, че ще бъде отново супергерой, а може би тогава ще направя бокс опенинг. А сега нека да почваме с първите игри от Championship Challenger. Като може да видите, че съм минал 15 от 15 игри с 3 загуби, ще ви разкажа как изобщо успях да стигна от тия 3 загуби. И между другото се бях отказвал по едно време да играя Championship Challenger, обаче все пак успях да го спечелим. И да бе да се бавим, нека започваме с първият реплей. Да, хора, започваме с първият реплей, като виждате играем Пам, Мистер Пи и Гео. Момент само си го направя да ме следва мене. Ние също го направим на автоматик. И да, може да видите, Пам и аз играем от ляво дясно, няма значение като цяло кой от коя страна ще играе. И Мистер Пи по принцип трябва да играе мид, обаче в момента не знам що се измести. Аз се падам срещу Джеси, като мисля, че тук я убивам. Да, точно така. И готиното на този челендж е, че с който и болея да играете, вие имате неговия Star Power и гаджет, което е много найс. Аз по принцип на Гео му нямам нито Star Power, нито гаджета. И не съм свикнал, но все пак мисля, че доста добре справяме за сега. Да, малко лагва играта, за което извинявам. Виждате, целта е Пам, когато се бъде кула, да я пусне в мида, да може Мистер Пи да се хилва през това време. А ако трите болера влизат, в мида, просто Пам и... Гео, не знам, че му забравих името, влизат от двете страни, като гледат да не се набиват толкова много в мида, а просто застрелят през тези отвори, които са от ляво и дясно. Виждате, събравяме с 10 джема, като цяло ние водим абсолютен контрол. Виждате, Гео, новият му супер е направо перфектен, защото избутва доста повече противници от преди. И така, мисля, че някакво толкова повече гледам по тази игра, нека продължаваме с следващия молд. Хора, започваме с вторият мод, който е Bounty, играем на Sneak Peggy, тази карта, която мен лично ми е доста омразна, но както и да е. Играем Piper, Tara и Bo. Като Bo си естествено с първия Star Power, който има Vision навсякъде. То не навсякъде, обаче има просто по-голяма дистанция на виждане. Аз играя Tara, естествено Tara-та заради гаджета я цъкам. И имаме Piper от отбора, която Piper мисля, че се знае защо трябва да се цъка. Тук тя си изхъбява ултимейта, за да щупи просто стените, докато аз си фърлям ултимейта и ги събирам всичките, за да мога да направя колкото се може повече килове.
Може би един минус е, че играя с сянката, която ми дава хил, защото когато играят с сянката, да речем, която може да се... може да проследява противниците, ще е много по-добре, защото ще разбирате къде точно се крият противниците. Тук аз си мислях някак си турнарато, което фърлих. Убиваме между Дериал, бо там ги прави на, на пихтия като цяло. Те са взели само първата звезда, иначе не са направили за сега нито един кил. Та, виждам и мощни изчупени храси, заради това боси фърля там точно мините. Тук тарата ни цепи, аз за жалост не мога да спърля точно турнарато да я убия. И така като цяло. Между другото, вече те ни, всъщност ни водят, обаче направиха доста стабилни точки за доста кратко време. Тук убиват и Пайпър. Като си имаш добри, че при 20 минути, при 20 секунди имаха само една звезда, в момента с 19 звезди и ни обърнаха доста тежко, обаче все пак като цяло тук гледам, показвам най-трудните игри на всеки един от модовете, които сме цъкали. Да, водим ги с 3 звезди за сега, като Пайпър гледа просто да си пусне ултимейта, за да може да ги забави максимално. Макар че това е малко риско, което тя го прави, но както и да е. Да, тук аз претеглям Бо. Съответно го убиваме. Тарата си пусна. Между другото, тарата, която си пусна тук, ултимейта беше доста рисковано, защото може да ни убие и да ни водят по звездите, но все пак спечелихме, така че ни капринем към следващия молд. И така хора, между другото в момента играем Siege, като на Siege всяка от игрите беше като цяло доста изи, но мисля, че тази игра, която ви покажа в момента, е най-трудната, която успяхме да спечелим, в която успяхме да спечелим. Та виждате, играем Брок, Гейл и Пам, като целта на Гейл е просто да си пусне трамплина още в самото начало. Тук вижда, аз успявам да взема болта, макар и с малко така накосвам да ме убие тяхната кула. Виждате, вземе първия сич, като вземе и болтове за следващия, което е много най... тук Джин ме убива между другото, докато блок... Между другото блока от нашия блок беше много добър, макар че не чупеше стените, не знам дали умишлено или не, но не чупеше просто самите стени на... противниковата база, което не знам защо го беше направил. Нашата пам се навря малко излишно там, но както и да е, все пак успя да се измъкне. И сега, както виждате, блокът чупи стените на втория сич, когато още все още дори не е дошъл. И да, тук като цяло си ги водим доста... А не, всъщност те са взели един болт, но все пак ги водим и по болтове като цяло те почти не са влизали в мида. Тук нашия блок направи някакъв много nice play, честно казано. И тук пак успя да се измъкне, което не знам този блок как беше само 25 ранг, но играе мега добре. И така, виждаме, че блок след като чупи стените, пам пробива, аз с Гео естествено гледам си фърля на всички шотове върху кулата и печелим. Като мисля, че нашия блок, да, той беше стар плеер, защото той правеше страшно много демидж. И да, нека приемем към кое се ложа? Хейст? Тук на Хейст, между другото, както виждате, вече играе с различен отбор, защото истината е, че предишният отбор, с който играех, беше, как да ви кажа, на Хейст постоянно единият печага, този който беше с пам, постоянно се сменяше героите в последния момент и губихме така в положение на две игри, след което аз реших да лепна и сега играя с други хора, които отново са рандоми естествено. Да виждате, играем Барли, Рико и Гейл, като аз не мислях, че този комп ще се получи, но все пак реших да пробвам, защото не знаете, риск печели, риск губи. Да, на нашия сейф са ни набили вече 80%, докато ние в момента почваме да правим демиджа, като тук мисля, че Барли е, не трябваше да умира, защото ако не беше умрял, може би щяхме да ги бием, защото той прави много солиден демидж. И да, виждаше тук той си пуска слово, което не знам защо го беше направил, но все пак някакси нашият Рико успя да спечели, като бутна техният хейст и техният сейф и да, нека да продължаваме следващия игра. Сега за следващата игра не знам кой реплей да си избера, защото аз се бях отказал, бяхме правили 3 загуби на... още в самото начало и си викам, окей, ще играя с рандоми, ако спечелим, спечелим, ако ли не, просто ще загубя и няма да правя видео. За щастие обаче играхме с някакъв, който беше много слаб, е опримо, и едно биби, което
и то не беше, честно казвам, много добро. Някак си успяхме да спечелим, честно казвам, нямам си идея как, аз естествено бях стар плеера. И да, няма да показвам тази игра, ще покажа, може би, ето е тази, с която вече беше не си много напрената. И тук вече играх с, не с рандоми, ами си ги избирах от лупичката, които пак се водят като рандоми, обаче поне им казвам с какви броли да играят. Аз тук в началото умрях и това беше мега грамотно, защото си викам, добре бе, една победа не трябваше да спечелим и вкараха гол още в 15 секунди, даже по-малко от 15 секунди. И все пак аз тук не се отказах и реших да направя, да дам всичко от себе си и да се опитаме да ги обърнем. Като виждате, играем Мистер Пи и Санди. Естествено аз играя с Гейл, защото Гейл в момента е един от най-добрите бролери в играта лично според мен. Та виждате, подавам на Мистер Пи, като гледам просто да убия бибито през това време. И тук виждате, ги държим в базата, като според мен Сандито може би трябваше да не минава от тази страна и да вкара гол, но тя не го направи, но както и да виждате, аз хвърлям ултимейта и играя с Star Power, който стъмва, когато докоснете някой в стената, когато го избутате с вашия супер. И да, в момента виждате как изчакалвам покото и го убивам. Та, виждате, все още те ни водят. Остава минута и 22, доста напечен, честно казвам, ако трябва да съм честен. И това точно в последния да игра, така че може да се направи сметката. Виждате, тук изчаквам най-добрия момент. Мислях си ултимейта. За жалост, може би трябваше да се фърля с нормален шот и да ги булсна, но сега като гледам на реплея е малко по-различно. Тук отново нашите Мистер Пи не успя да вкара и аз тук изгубих почти абсолютно всякаква надежда, че ще спечелим. Но все пак виждате, да, даже пускам такова ядосано емоджи. Та, виждате, продължавам да играя. И за щастие от нашия отбор хората не се отказаха, което е много добре, защото ако се бяха отказали, естествено може би щяхме да загубим, то не може би щяхме да загубим. Но да, виждате тук на празна врата, а не всъщност би успя да оварди, обаче аз успях да вкарам в другото ъгълче и така по този начин ги изравняваме в 30-та секунда. Той 30 секунда, ми 3 секунди остават и тук вече ми е доста по-спокойно и съм много по-мотивиран, защото знам, че може и да спечелим, защото вече ги сме равни, в момента сме ги притиснали в тяхната база. И тук си пуснах ултимейта веднага, след като пуснах топка, за да мога да избутам и да вкарам гол. И това беше последната игра. И да, беше доста напечена, но все пак успяхме да спечелим. И между другото, не знам защо, но мислех, че когато направим всички тези победи в шопа, би трябвало да ми яде още мегабоксове, обаче каза, че не ми дава. И ако знаеш, че няма да ми яде мегабоксове, просто нямаше да се занимавам изобщо да го играя този евент, обаче да, изиграх го и се оказа, че всъщност не дава абсолютно никакви мегабоксове. Да, между другото, аз мога да апдейт на някой бролер, имам точните монетки и мисля да го направя върху някой, който не ми е на 25 ранг, като може би Макс. Момент само да разгледам какви още бролери имам, които не са ми на 25 ранг. Мистер Пи. Ами, мисля да ги дам на Макс. Защо пък не, като се замисля. И да, може би на Спраут трябваше да ги дам, защото Спраут съм много слаб. И да, хора, надявам се видео ви хареса, ако така може и по един лайк, да се абонирате с камбанка. Също така, може би в следващия епизод ще направя видео, в което ще играя с новият гаджет на Крол, който между другото е първият бролер, който има два гаджета. Така че да, хора, надявам се видео ви хареса, лайк, сабскрайб, абонирайте се, пишете долу в коментарите вие колко победи успяхте да направите на този Championship Challenge. И се видим следващия път. Bye-bye.